Играчите в оранжево просто трябва да действат ето по този начин, малко по-спокойно, с повече разиграване. И това е една прекрасна възможност. Ето гол. Попов сега. Попов. Гол! 1-0 за Литекс. 1-0 за Литекс. Минутата е 38-ма. Ето как с малко повече напоритост може да се стигне и до гол. И чулото, за което говорим в началото на този матч, наистина да стане 1-0 за Ловеч, за Литекс в 38-та минута, след много добра намеса на Том, след това настоятелното влизане на Манолев. Ето тук между двама успя да подаде към Попов, технично прибра топката тук и с левия крак в близкия гъл 1-0 за отбора на Литекс. Ето още веднъж, уважаеми зрители, да се насладим на това прекрасно изпълнение на Роберт Попов. Това е силата на Литекс. Това искаше преди двубоя Ферарио Спасов. На това се надяваше. Виждате, Ферарио Спасов, Ангел Бончев ликуват.